Здравейте, днешния ще направим още едно клипче на Clash Royale. Arena 8 сме си, както преди. Както бяхме, но не спаднахме за малко на Arena 7. Сега преди малко успях да се кача. Някой ми донейтна нещо, да видим. Абе, не искам Friendly Battle. Сега ще играем турнамент. Да намалим малко звука. Разбира се, Hawk Rider и Minion Horde са добра комбинация. Той има Minions. Те няма да му помогнат много. Но страните да. Стана малко лошо за нас. Гадно стана тук. Този инферно дроган е обезмислен тотално. Моля да иде да пие тауъра, проклет дракон! Ох, боже, той е парашкаво от всяка, бе. Ще ни вземе тауъра с гоблини и миньони. Е, това беше най-скапаната битка, която съм правил от не знам колко време. Дори Уизарда не ми е дошъл. Ще пусна Hawk Rider от другата страна. Тук стана лошо с това скелетан арми. Не си сигурно металъра. Видяхте ли колко демидж ни направи на пейката? Не взехме този тауър. Знаем, че има стрели. Обаче той все още би трябвало да знае, че не е взел другия тауър. Добре. Тук ти си игра много смутно, според мен. Защото се успяли да вземе тауъра, обаче ние му взехме неговия Крон Тауър и най-неочаквано печелим тази битка. Много добре за нас. Красно. И на турнамент вече имаме 4 победи, ако не се лъжа. Точно така. И вече сме доста добре. Доста добро видео, както завършвам всяко от моите. Вижте ми армията. Купнете я други добри армии. Ето тук ще ви покажа една доста добра. Ако си грените ракетата, не бъдете като мен с надлево да ви стои. Друга добра армия. Ето сега ще ви я покажа, само че си обгрейнете картите. Така. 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 И така. Няма да излезе в карта. Те, че това е една доста добра армия. И довиждане до следващото клип.